ще играя в моят Minecraft Pocket Edition, в моето Minecraft Pocket Edition оцеляване. И точно в такъв ли си и точно в такъв баум ли трябваше да ме пусне. Така. И ще само искам да... Сега, след малко се връщам. Така. С това е някакво много странно и хипер ми е странно да играя. Там има гъби, така че... Към една голяма гъба, така че намеря ли червена гъба. Ще може да направя, нали... Може да направя всичко. Конкретното е, че тази гъба, жития, тази гъба кафявата е много рядък шанса и е минимален да ти пусне гъбка. Докато при червената гъба тя може би на всяко една блок ще ти пуска гъбка. А при тази е някакъв минимален шанс да ти пусне гъба. И около тук ми се падне гъба на това блокче. Да не съм блокче ми се падне. Така и гъбата. Няма я. И бяга. Крава има тук. Еладия, не ми се лад. Айде не бягай сега, ако може. Нали сме приятели сега? Айде не бягай, моля ти сега. Майка ме влезе в стаята. Тя затвори вратата. Така. Направих си само една брадичка, нищо подобно. Давай. Надявам се онзи блуз чалендж да ви е харесал, защото остана още един пакет. Не стана дали, не знам. Някой го остави. И този пакет ще го вземам някой път с някой друг ютубър, който срещна случайно. Пък може и сам да ги изям, тъй като половината ми бях нали... Не са толкова гадни чак. Само скунксовете и само половината. Надявам се... Също така, преди вече, когато гледате моите чаленджи, не дейте да ги гледате докато ядете. Ако се питате защо, не питайте сега. Защото след 2 секунди веднага ще разберете. Надявам се пак да не ми прекъсне рекорда. Така. Надявам се клиповете ми наистина да ви харесват, тъй като се стара доста. В нов канал съм и нали все пак. На вас, ако не ви харесва, например, на тази поредица, аз трябва да я спра. Напишете ми дали искате да почне оцеляване с мод.
като Crazy Craft или като някакъв мод. Или Formal Mod или I don't know. Дай ми тъпата вълна моя. Тебе ще бъде по-лесно. Да, я сега касих. Тук е пълно с гъби. Значи хора, когато ми трябват гъби, намирам навсякъде. Когато ми трябват гъби и една не намирам. Така, сега. Прикой. Ебе, нашли хора! Ще се намери някой, който да влезе и да си развали пизда. Искам да бъде чисто ми тук да написка, че да може и да имам, да може да взимам гъби. Вероятно следващия епизод, който ми ще бъде завършена, ще поиграя един кадър. Да посъберат там това, онова. Така. Смятам това да бъде за днес от мене. Аз бях Дени и до следващия епизод. Не забравяйте също така да се...